Днес ще ви покажа домашната майонеза на мама. Само с няколко съставки и готова за 3 минути. Без консерванти, без излишни добавки, просто вкусът от детството. Продукти: 400 мл олио, измерено в мензура, 4 яйца на стайна температура, половин чайна лъжичка сол, една супена лъжица лимонов сок или оцет по желание. Начин на приготвяне: в мензурата сипи олиото, добави солта, лимоновия сок и яйцата. Постави пасатора на самото дъно на мензурата. Включи го на най-високата степен и остави да работи около 1 минута, без да го местиш. Ще забележиш как сместа започва да се сгъстява отдолу нагоре. След това започни много бавно да изтегляш пасатора нагоре, докато цялата смес се хомологизира. Целият процес отнема около 2,5 до 3 минути. Накрая получавам гъста, пухкава и гладка домашна майонеза. 꺼져. Абонирайте се за канала ми, за да не пропускате още вкусни рецепти. Благодаря ви!